Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, аз искам да взема отношение по този изключително важен проблем и като депутат от българския парламент, и като член на делегацията на парламента към ПАСЕ. Първо искам да ви кажа, че текста за отседналост не е общо европейска партия, госпожа Фидосова. Ако си спомняте, уважаеми колеги, след проведените местни избори по този кодекс имаше доклад на наблюдателите от ОССЕ. Преди това искам да ви припомня, че този кодекс беше изпратен на Венецианската комисия. Представителът, секретаря на Венецианската комисия, проведе срещи с всички парламентарни групи. Трябва да ви заявя, че европейската практика е следната във всички, почти всички европейски страни. Принципа за отседналост не може да бъде причина да се лиши български гражданин от правото си да гласува. Госпожа Караянчева, искам да се обърна към вас. Вие казвате следното. Който иска да гласува за президент и народен представител, да дойде да гласува в България. Как така? Как така? Как така ще бъде? До 2009 година, слушайте ме внимателно, имаше изключително европейска практика, която гарантираше улесняването и правото на гласуване на всеки български гражданин в чужбина. Моите колеги говориха много ясно. И Рамадан Аталай, и Ремзи, и всички колеги. И в Конституцията има текст, който е записано. Трябва да бъде улеснено конституционното право да гласуват всички български граждани. Сега, аз ще ви кажа, че в много държави, в Съединените щати, не забравяйте, че вашия премиера на Република България заяви, че Чикаго е най-българският град на Обама. Тези 140 000 български граждани, как ще гласуват, госпожа Караянчева? Там има... Не, секции моля, няма. Моля, не влизайте в дебат по двойки, тройки и така нататък. Там в кодекса ви е записано, че българските граждани могат да гласуват само в дипломатически мисии. В посолства и консулства. В съседна Турция. Имаме стотици хиляди български граждани, които имат право да гласуват. Представете си, как ще се реализира това тяхно право там? Не може да се реализира. И трябва да ви кажа, един момент, именно поради тази причина, ние, или по-точно вие, които предлагате този текст, ще лишите тези български граждани от правото им за гласуване, което никак не е правилно. Българи живеят в много страни, които не са членки на Европейския съюз. И те са стотици хиляди. Имайте предвид, не става въпрос само за българските граждани в Турция. Те са много. И аз съм сигурен, че в желанието си вие, ДПС да не спечели от турските граждани в Турция, които имат право да гласуват, защото вие считате, че всички ще гласуват за ДПС, депутатите, примерно за следващия парламент, вие бъркате. Тези хора са интелигентни хора. И в Турция, и в Канада, и в Съединените щати, и в Македония, навсякъде, в западните покрайнини. Не забравяйте, няма политическа партия, която да е абонирана за хикс броя гласове. Много ви моля, крайно време е вие да разчупите вашето мислене. Затова аз предлагам да се промени текста да последния начин. Да всички български граждани да бъдат улеснени, както беше до 2009 година,
Например, в Турция бяха открити 123 изборни бюра. В Европа бяха открити 108 изборни бюра. Именно поради тази причина, колеги, да покажем, че сме на нивото на Европейски парламент, на свободна демократична държава, членка на Европейския съюз, ние ще направим това, което на нас ни приляга. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Лютфин. Не постъпи конкретно